В днешния клип ще сложим корите на Триумф. Най-после дойдоха. Сега ще ги почиста. Залепени са, защото мотора е изтърван. Не е падано с него, изтърване на страни и са се поизчупили малко. Ето ги вече изчистени отпред и отзад. Много бяха омаслени. Сега вече е добре. Няма омасление никъде. Сега след малко почвам да го нареждам. Затягаме ключалката. Всичко е залепено много хубаво и се идва точно на място. Много добре се получава и много здраво. Ето вече придоби много хубав вид. С изключение на забележките, нали? Но и това ще се оправи като се боядиса. Мисля да го направя целия жълт. Да няма черно. Его е готов. Сега ще го изкараме за едно тестово каране. Шума, който се чува с кърца, ще е от едни вакууми, които трябва да оправя. Това ще е следващата задача. Ето го, работещи перки. Добре се държи, само това с вакуумите, където штракът трябва да го оправи. Една червена или жълта бега ще видим каква ще го бъде, но ще стане много красив. На 25 000 км.